Здравейте, приятели! Аз съм Жан и днес ще ви представя моята нова класация Топ 20 най-добри ужаси за 2022 година. Така че ако се търсите някой интересен филм на ужасите, който да гледате тази вечер, останете до края на видеото, защото започва класацията. Пожелавам ви приятно гледане. Номер 20. Пукнатини. Реджа наследява картини от починалия си баща и наема Тим, реставратор на произведения на изкуството, който да поправи пукнатините в картините, но те не знаят, че това безценно изкуство идва със своето проклятие. Номер 19. Не. След като бащата на О.Джей загива при странни обстоятелства, то обединява сили със своята сестра, за да намерят неоспоримо доказателство, че нещо неестествено и чуждо дебне в облаците над дома им. Номер 18. Молох. Бетриек живее на ръба на торфено блато в Северна Холандия. Когато една вечер тя и семейството й са нападнати от случайен непознат, тя се заема да намери обяснение. Колкото повече се рови, толкова повече се убеждава, че е преследвана от нещо зловещо. Номер 17. Сиракът. Първо убийство. След като организира невероятно бягство от естонската психиатрична клиника, Естер заминава за Америка и се представя за изгубената дъщеря на богато семейство. Номер 16. Звярат. За да се сближи с двете си отчуждени дъщери, овдовелият лекар Нейт планира пътуване до Южна Африка. Не след дълго обаче това, което започва като спокойно пътешествие в търсене на душевен покой и семейно разбирателство, се превръща в кошмарна борба на оцеляване. Номер 15. Подпълвачката. Повече от десетилетия младите родители Анди и Вики се укриват да опасят дъщеря им Чарли от това да бъде заловена и подложена на безкрайни тестове, защото тя има пирокинетични способности, но един инцидент излага цялото семейство в опасност. Номер 14. Наблюдател. Млада жена се мести в нов апартамент с годеника си. Скоро обаче в нея се заражда съмнение, че някой я следи. Дали това е просто плод на нейното въображение? Гледайте филма. Номер 13. Марго. Група приятели от колежа наемат умна къща за парти уикенд. Малко по-късно те разбират, че супер напредналият интелект на къщата има доста зловещи планове за тях. Номер 12. Хелрейзър. История за младата Райли, която се опитва да се пребори с пристрастеността си към наркотиците, но вместо това попада на древна пъзел кутия. Тя дори и не подозира, че въпросната кутия има за цел да призовава садистични свръхестествени създания от друго измерение. Номер 11. Рифът. Преследвани. 4 добри приятелки решават да разпуснат, гмуркайки се на Тихоокеански остров. Отправяйки се навътре в океана, със своите каяци те разбират, че са преследвани от акула и ще трябва да се борят за своето оцеляване. Номер 10. Усмивка. Доктор Роскотър става свидетел на травматичен инцидент с нейн пациент и започва да се сблъска с плашещи и необясними явления, които само тя може да види. Тя открива, че разполага с броени дни преди тази злонамерена сила да отнеме живота й. Номер 9. Хищникът. Плячка. В народа на Команчи през 1717 г. свиреп и опитен войн на име Нару научава, че плячката, която дебне, е всъщност силно еволюирало извънземно с технологично напреднал арсенал. Номер 8. Писък 5. Сюжетът е същия. Сидни Прескот се завръща в родния си град, за да разкрие кой стои зад серия ужасяващи събития. Кой или кои стоят зад маската на Ghostface. Гледайте и ще разберете. Номер 7. Телефонът на господин Хариган. Крейг не е сред най-популярните деца в училище. След като започва работа при възрастният милиардер господин Хариган,
Те изграждат помежду си приятелство. Скоро обаче възрастният господин Хариган умира, а Крейг започва да получава съобщения от своя мъртъв приятел. Номер 6. Ужасяващ 2. След като е възкърсен от зловещо същество, Арт клоунът се завръща в тихия град Майлс Каунти, където се насочва към тинейджърка и нейният по-малък брат в нощта на Хелоуин. Номер 5. Поканата. След смъртта на майка си, Ева си прави ДНК тест и чрез него открива отдавна забравен братовчет. Тя е поканена от него на пишна сватба в английска провинция, само за да се окаже в епицентъра на зловещо събитие. Номер 4. Свежо. След поредната пропаднала среща за запознанства, Ноа е почти отчаяна да си намери гадже, докато внезапно не среща Стив. Първата среща върви идеално, но много скоро Ноа разбира, че нещата не са такива каквито изглеждат. Стив всъщност е канибал. Номер 3. Варварин. Млада жена резервира къща чрез интернет сайт и много скоро разбира, че къщата също е резервирана по погрешка и от млад мъж със странно поведение. Тя трябва да сподели наема с него, но дали няма да направи фатална грешка. Номер 2. Хелоуин. Краят. Действието на филма се развива 4 години след Хелоуин убива. Лори Строуд най-накрая ще се изправи срещу злото, което не може да контролира и веднъж завинаги ще сложи край. Ще умре ли Майкъл Майерс? Разберете след като изгледате филма. Номер 1. Тексаско клане. След близо 50 години укриване, коженото лице се завръща, за да тероризира група приятели, които случайно разрушават защитения му свят в отдалечен град в Тексас. Всички филми от днешната класация ги има в сайтовете за онлайн филми. Надявам се, че сте си избрали какво да гледате тази вечер и ако сте намерили вашият филм, напишете ми долу в коментарите кой филм ще гледате днес. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, знаете, че винаги може да му оставите по един мощен палец нагоре в подкрепа. А ако не сте се абонирали за каналът ми, направете го. Ударете и камбанката, за да ви известява всеки път, когато кача ново видео. Това беше всичко за днес. Аз ви пожелавам една наистина страховита вечер. До скоро, приятели!